Екипи от разследващи журналисти в момента обикалят Добруджа със специална техника и локализират незаконните сметища. Моля, съдействайте за местоположението на всяко незаконно сметище тук и в страната. Следете развръзката от голямото разкритие, което направихме в община Каварна и евентуалните мерки от страна на РИОСВ Варна и общината. Представяме видеодоказателството от хванатите на място извършители. Следете! Здравейте, а кой ви каза тук да оставате? Не са ви казали. Не са ви казали. Ето, в момента, в който се изхвърля на незаконно сметище боклук с камиони. Фирмата, хората така ги инструктират, служители на място в момента. Ето виждате, с техника, и това е точно до морето. Ето, това си е директен сигнал. Хората в момента, ето, тук виждате директно, ето, в момента с видео. Насякъде около нас ветрогенератори, тук незаконно сметище. Ето колите, които извършат тази незаконна. Ето хората. Българево, до Българево. Само боклуци и ветрогенератори. Морето е на една педия. И сега директно Георги ще се обади на 100. Да, аз съм ги записал всички номера. В момента хората тръгват, казват, че така са им казали. Ето.